Напълни очите си с чудеса и живей така, сякаш след 10 секунди ще паднеш мъртъв. Започвам Дромомания, предаването за пътешествия по единствената здравна телевизия Кот Хелт с думите на Рей Бредбъри. За да ви разведря малко в тези смутни времена на голямото заключване. Ако обичате приключенията, останете с мен, Магдалена Гигова, защото ще пътуваме на воля. Е, за сега виртуално. В миналото издание на Дромомания ви водих на гурме пътешествие в Истанбул с колежката от труд Мариела Балева. Този път ще ходим пак там с един инфлуенсър. Ако се чудите какво е това, дали се яде, пие ли се, изобщо как се употребява, пояснявам, че това е човек, който има страшно много последователи в социалните мрежи и чрез постовете си формира някакъв вид обществено мнение. Ясен Савов е точно такъв човек, защото следовниците му в Инстаграм са над 400 000. А снимките, които той пускаше от Истанбул, бяха такива, че една имаше 63 000 лайк. Но пък това е напълно нормално. Човекът е художник и дизайнер. Чакаме го в студиото, за да продължим нашето вкусно и красиво пътешествие в турския мегаполис. Ясене, здравей, добре дошъл в Дромомания. Здравей. Ние с теб споделихме едно страхотно, макар и кратко пътуване между два локдауна в Истанбул. Коя беше снимката, която имаше или колко бяха най-много лайковете на една снимка? Ами, значи, много интересно, защото аз още не съм пуснал всичко, което ще пусна в Инстаграм и по разни други мрежи, които имам. Но една снимка с едно кафе, което беше съвсем случайно го направих, червеното кафе, дето пихме и дето онзи човек ни показваше разни неща. Ти видео ли пусна? Защото той го правеше много артистично. Да. Даже над видеото, което аз пуснах, някой беше написал, тая течност край няма. А той я точи. Моето беше само една чашка, как излиза парата, което аз съм го постигнал по друг начин, защото не е точно видео, ами това са ни такива, нали, мои тайни. За раздвижени снимки и тя просто, защото може би е различното кафе. Не е, нали, типичната чашка, типичния фон и тя страшно много коментари и страшно много неща ми събра, но тя ги събира, защото аз пуснах стори на това нещо, те коментират на лично съобщение, защото няма как да се види това нещо и ме побъркаха с това нещо. Дори имаше и такива, нали, малко хейтове, как можеш да пиеш тая тиня. И аз обяснявам, че това не е тиня, едно разкошно и любимо кафе, за мен поне. Да, ти много обичаш да ходиш в Истанбул, много. Защото с жената имате роднини там. Как стана така, че го снимахте отгоре от хеликоптер? Всеки ли може да литне? Всеки може да литне, въобще не е скъпо това преживяване. В смисъл, като казвам, не е скъпо, са 70 евро е като цяло, без да направя реклама. Не, хеликоптера се наема, поне така беше преди 2 години, когато ние летяхме. Идеята беше, поканиха ни отново, за да покажем нашата гледна точка, както аз казах, от покрива на Истанбул. И много интересно, защото това нещо и може да се поръча, нали, хората, които, да речем, са по-заможни, поръчва си го, взимат от летището и така до хотела и направо на покрива отгоре, смисъл хотелите, които може да се кацне. И е готино, спестяваш целият този трафик, който е някакъв... Ама извадихме късмет с трафик. Да, сега нямаше, забелязах го, както и по улиците нямаше толкова хора. Ето сигурно е от заключването, защото да. И заведенията не работеха повечето от тях. Но иначе е страшно. Там е... Правило ми е впечатление, връщали сме се примерно към 12:30 по главната им улица, най-известната, Истиклял. И там букук до букук, ма просто страшно, все едно с чували са ръсили, защото ходиш като на митинг, когато има много хора. Не може да се размиш, той е пред тебе, няма и 50 см човек. Да, има 6 часа сутринта, той е букук. Нищо нямаше, да, защото ние си тръгвахме на другия ден и трябваше да минем от там пеша, пак да си взема колата от един платен паркинг и улицата беше, аз не можах да повярвам, но ни обясниха, че това се прави, защото кошчетата за букук, които се слагат, може да се сложи бомба и да стане беля. И те всъщност ги изсипват, така ли? Няма кошчета по улицата и всички си фърлят букуците на земята.
Има кошче, но примерно не е както се очаква. Трябва да ми е с цялата улица, което аз го направих, защото не ми даваше сърце, нали, така да си фърва букука на земята. И после разбрахме, че в смисъл това е нормално и никой няма да ни го убили, да ни се скара, че сме простаци. Точно на това място ние бяхме в една приказна книжарница, като по филмите. Да. Ядахме и сладолет. А, да, от козе мляко. Така ли беше? Че да. Аз това го пропуснах. Ами да, всъщност тази дондурма, която се прави сладоледът, не, по принцип този уличния сладолед, който, нали, го размятват над главите си и така нататък, се казва дондурма и се прави с салеп. Това са корени от орхидея, затова е толкова сладък. Да. Салеп. Обаче този, който ние ядохме, беше различен, защото се прави от козе мляко, което не се пастеризира и помниш ли какъв гъст беше? Да, то беше много страхотен сладолед. Въобще там какво не ядохме, се питам. На тебе коя гозба ти направи най-голямо впечатление или от кое си хапна най-много? От всичко. Нямам нещо любимо или може би любимите неща, които ги имам, не знам как се казват. Разкажи ми ги, аз може да се сещам. Ами, значи, едното, което съм го ял, освен на всичките меса и тия неща да ги правят, съм го ял преди, сега очаквах да го ядем, но просто не се сетих да го поискаме някъде. То е пак така месо с някакво сосче, обаче е върху кисело мляко. И има и филия хляб отдолу, която преди това явно е изпържена или е опечена, не знам, но е уникално вкусно нещо. Има си име, но... Аз пък много харесвам айрянаш, което е супа от кисело мляко, вътре с киселец или някаква друга зеленина и с ориз и се сервира топла. И нали, България не може да си представи, че има такова нещо. Аз дори не съм гоял май това нещо. Да си поръчаш другия път, айрянаш се казва. Аз съм ял едно, което е уникално пак вкусно, пак е кисело мляко и вътре е като с макарони. И в тия макарони пак като телетели, или как се каже, дето имат вътре крайма и са... Абе, уникални неща. Като равиоли всъщност. Да, равиоли. Уникално нещо, но и сега нещата, които ги ядахме, пак бяха в този последния ресторант, дето ни заведе. Това, нали, чия. С Мариела Балева разказвахме за чия, където, нали, този майстор-готвача Муса е звезда на Netflix. Сетих се. Ама да, бе, аз го видях там един човек и точно мислих да снимам, за да покажа на детето ми, че тя в TikTok го следва. Ядах чревца. Аз не бях ял такова нещо и нямаше да ям никога. Кукурец. И тя тогава, като ми каза, опитай една от момичетата, с които бяхме там, и аз като го опитах, страшно ми хареса. Или може би начина, по който да направя, защото такова нещо и аз нямаше да хапна. Изядах всичко на маста аз. Да, ние нещо не го уважихме много. Да. Мен пък ми беше много интересен така наречения черноморски дюнер, защото всякакъв пък да бъде толкова с дюнерът, да има и черноморски, но се оказа, че при Караденис, както се казва на турски Черно море, дюнерът първо е някакво такова огромно нещо с напластено говеждо, между което се слага овча или по-скоро те твърдат, че било агнешка мас, от което като започне да се върти в пеща, вкуса става. Да. Страхотно. Не може да съм го ял, не знам. Но... Ама ядохме го сега. Ядохме ли го? Вече как е толкова много. Ние се излагаме сега тук. Много неща, да. Уникално е. Любим град, бързо се стига. Както видяхме, и сигурността е на класи над нашата във всяко едно отношение. Мен даже ми направи впечатление, че човекът, дето ни даваше сладоледи, два пъти си сменяше ръкавиците с тези, които ни обслужваше сладолед. И да, даваше, навсякъде всички ходеха с маски. Навсякъде, като ето и да влезеш, ти мерят температурата. Да, и дезинфектант. Също така забелязах и отиваш да плащаш и веднага е дезинфектанта сложен. Деца вика, ти ще го блъснеш, ще се спънеш в него. В повечето ресторанти и магазини пък си има нарочен човек, който ти пръска който дезинфектант, ти пръска. Да не би да пропуснеш нещо да забравиш. Нали, той тук беше така в началото, но тия мерки измъж така потихнаха. Там се остана и дезинфектанта. Най-вече, нали, го видяхме и на... Айде да не казвам на нашото летище, че въобще нямаше дезинфектант никъде. Но... На турското беше пълно с дезинфектанти, безплатни маски и така са направени столовете, че са през метър и половина. Да. И нали всичките тия прекрасни условия и ти се напъхваш в един самолет, където сте човек до човек. Това нямаше да го кажа, но да, факт е, че това се случи, което в моят случай не ме притесняваше, тъй като аз съм го изкарал вируса. Но е притеснително. Няма как. В смисъл, не може ти да имаш такава сигурност и в един момент, но явно е бизнес.
Въпреки, че стюардесите настояваха, беше много смешно, че ние си бяхме с наши маски и понеже там, като влезеш, ти раздават един хигиенен кит, в който има маска, дезинфектант и така нататък. И много държаха да сме с техните маски, които са еднодневки и според мен са много по-некачествени от тия... Да, аз си бях сложил такава маска, защото дишах по-лесно с нея. Докато моята, понеже е трипластова с някакви нена, и аз като я сложа примерно един час в този самолет, няма как да се случи да дишам. Викам, дай си сложа една такава. И се оказа, че аз съм оцелил от тренда. Да, не ми се скараха, но масово да. Нали, караха се на хората, защото с такива маски, което... Ма политиката така си решили и може би смятат, че така е по-добре, но виждаме го в данните на смъртността и на заразените, които са там. А все пак те са 70 милиона и имат по-малко случаи от нас. Да, така е, но ние все някога ще тръгнем да пътуваме и извън ковида. Ама аз го чакам този момент. Всички така се наследим на летището. Само ми кажи, твоите деца къде много, най-много обичат да ходят в Истанбул? Защото сигурно сте открили някое място, което не е толкова познато за... Открили сме го един страхотен аквапарк. Не аквапарк, ами такъв като Дисниленд парк. Но не сме ходили още до там. Само всеки път, айде бе, тати, да, гледаме картинките, да, ще отидаме, така и все още не сме стигнали. Имахме преди години една любима детска стая. Не, че тук няма, но имахме и, примерно, отиваме в един мол и оставяхме там. И тя си играеше, но любимо място е морето в Турция и много всеки един от нас. Та година го пропуснахме за жалост, защото не че ни беше страх, колкото имаше такива, нали, тестове, работи и са ние 4 човека по 120 лева излишни пари, нали, като можехме да отидем и на нашето море. Бяхме на нашето море, но като цяло от местата, които, нали, сега да не прозвучи много така, е също и Дубай. Ходили сме няколко пъти, много го харесват децата, то кой не го харесва, нали, така, да не прозвучи нескромно. Да. Ами, защото и топло, и се ходи, ние тук е зима, ние отиваме, там е лято, когато сме ходили и някакси, може би, това нещо ги е впечатлило, като, нали, какво се случва сега по-различно. Понеже ходихме и в един такъв ресторант пак за стритфуд, който се казваше Сноп. Да, и в него общо взето бяха някакси така кръщисани турските гозби, че изглеждаха като бургери. Май ти беше единствения смелчага, който си поръча бургер. Е, как беше? Еми, ви сега. Защото си го изяда и не ни даде, затова питам. Да. Изядах си го, хапнах го, така беше вкусен, но отново беше лют. Нещо, което аз не мога, да. Не, много, нали, сравнение с тебе. И когато ти ми казваше, това не е люто, аз не ти вярвах, защото като го опитвах, вече е люто. В смисъл, по моите вкусови рецептори, но много вкусно беше бургерчето. Но ми направи впечатление, че на снимката изглеждаше по-голям. Той пак беше голям, но не беше толкова голям, защото пък, нали, Мария си поръча един... С трюфел беше. По-малък с трюфел, той беше нещо огромно. И аз го доядах пак, да. Е, ти сега искаш да опиташ всичко, пък всичко и се радваш на завиден апетит, което е признак за здраве. Е, качихме кило и половина, две. Аз две. Сега поправяме нещата, но... Еми, малко повече... Не може. Аз цял живот, понеже спортувам и съм на разни диети, и те много хора да точно това ме питат. Ой, ти сега като отидеш, какво ядеш там? Викам, всичко, баклави, сладко. Но... Е, за 5 дена, 6 дена и след това се връщаме пак в нормалния ритъм и нещата се оправят. Като каза баклави, се сетих, че бяхме в един магазин за баклави, който изглеждаше все едно не е в азиатската част на Турция, а някъде, примерно, в центъра на Париж. То бяха дядо коледовци, то бяха ангелчета и какви или не. Много коледно настроение. Имаше страхотна украса, което факт, че не е характерно, както видяхме и на главната им улица, тази църква, дето влезахме, тя да, също, имаше, да, също имаше елхи, някакви коледни неща, които минавал съм, защото съм ходил в този диапазон на годината, дори декември месец, никога не е имало такива украси. А и те, нали, като не празнуват това нещо, тяхната нова година дори е малко по-скучна от европейските, колкото и странно да е това нещо. Ама явно има някаква мода, защото нашата екскурзоводка Ишем ни каза, че на коледната меса в Свети Антоний в католическата църква е страшно модно да отидат от най-така богатите истанбулски семейства с дългите рокли, с кожите, с диамантите и да присъстват независимо, че са мюсюлмани. Еми да, както стана в България, Свети Валентин.
Аз като бях по-малък и Хелоуин никой не беше чувал, но аз живеех в квартал Изгрев до немското посолство и винаги сме се чудили ти, защо обикалят са ни фенери, стикви, какво се е случвало. Обясниха ни, нали, на времето, но ние не знаехме. Някакъв католически техен празник, така знаехме. Немски, нали, защото те са немци. Но виж как станаха модерни, така и Коледа ще стане в Турция. Е, ние пък да се похвалим, че точно пред тази катедрала има една фигура на българския папа, на Анджело Рункали, който преди това е бил папски нунций тук в България. След това отишъл представител на Ватикана в Истанбул и там също много, много си го тачат. Да, видяхме го, направихме снимки. Ще го видят хората в стори, ако не сме ги пуснали, защото аз вече нямам представа. Толкова неща съм пуснал и съм си направил една папка и това пуснато и го махам, това пуснато, но имам още много, много неща. Е, сигурно може и да повториш нещо, защото аз специално имам към 700 снимки, не знам ти как си. Аз сигурно са толкова, селектираните примерно да са 500, от тях примерно няма да пусна всичките, нали, защото в един момент пък почваш да се натрапваш на хората и да досаждаш, защото не може само Турция, Турция, ядене, ядене, красоти, красоти. Ще разнообраза и с нещо, примерно от някъде, от тук или така, после пак ще повторя. Е, ти си имаш стратегия на инфлуенсъра. Бизнес план. Да. Кажи ми, моля ти се, ще пуснеш ли скоро снимки от Желязната църква? Ние имахме късмета да бъдем там, да я видим след реставрацията. За отбелязване е, че я реставрирахме с отпуснати и 5 милиона от турската държава и турска реставраторка, която се е справила вълшебно. Да, точно това се почудих кой е реставрирал, защото уникално е направена. Спира ти дъха, като влезеш вътре. Пуснах снимки в сторита, докато пътувахме, че аз имах такъв интернет, там отивахме за бозата. Страшни бяха реакциите, страшно много репостнаха моите неща, също се получи и във Фейсбук, когато го пуснах. На такъв конкретен пост в Инстаграм, може би няма да го пусна, защото не намирам този ефект, с който да впечатля, може би, хората, но... има и TikTok, има и други неща, но просто във Фейсбук беше по-голяма реакцията, защото там също виждам хора, които по-се интересуват от това нещо, докато Инстаграм е малко по-друго искат да гледат хората и затова само в сторите, но пак реакцията беше убийствена. Предполагам, че в TikTok, ако пуснеш бозата, за която казваш, децата ще бъдат много любопитни, защото... Пуснах, да, точно пуснах там, дето бяхме справили един с едни шарени, дето правеше бомбони на клечка, нещо сироп, захарен, не знам какво беше. Това нещо в TikTok аз до сега не съм имал смисъл. TikTok показва по различен начин, нали? Там не мога да разбера какъв е алгоритъма да ти показва. Събра примерно 9000 виждания, но събра към 300 коментара. Значи аз на снимките имам 0 на видеята 0 коментари. Но това понеже от деца явно е промотирано. Детско, шарено, бомбонки. После завършвам с една снимка как подава той близалката. Да, тя беше една невероятно пъстра близалка. Да, даже дъщеря ми, която тя е много голяма фенка на TikTok и тя е, тати, виж тук колко коментар. Аз дори не бях забелязал и към, да бе, гай, какво стана? Ами да завършим с любимата ни боза, защото ние в Истанбул открихме две неща, които мен ме изненадаха. Бозата се яде. Първо, че бозата се куса. Израза е, куса се с лъжичка и второ е бяла на цвят. Да, и канела слагат. И печена леблебия отгоре леблебия. И то си става ядене направо. Еми да, вкусно нещо е. Аз и преди го бях опитвал, но малко по-разреден вариант, защото си я бях купил от магазин. Много ми я бяха похвалили. И я пробвах и уникално е. Смисъл, нали, не се очаква да е вкуса като на нашата боза. Абе, доста се приближава, малко по-сладичка е. Нещо има, може би, да, което аз не знам какво е по-различно, защото пак съм блял някъде да снимам и така. Но уникално нещо, което заслужава да се опита. Тогава аз да допълня, че ние всъщност тази боза я пихме в най-старата бозаджийница в Истанбул, която е от времето на априлското въстание. От 1876 година. И като влезе човек, вижда, че прага е така. Както в Шаолин, от упражненията на монасите, камъните са вдлъбнати. Е, тук е такъв каменния праг от влизането на толкова хиляди клиенти. Разбира се, едни албански бозаджии от Призрен са създали тази бозаджийница. И там се пази под похлупак чашката, с която през 1937 година създателя на Турската република Кемал Ататюрк ял боза там. Е, аз снимах видеа и това нещо съм го пропуснал, но... Е, нищо, ще пратя снимки да си имаш, да не си пропуснал точно този момент. Но пък се надявам да ни предоставиш видео, за да видим как се точи бозата. Имам разни неща, да, ще ги погледна и...
Добре, много ти благодаря, Ясене. Ясен Савов, инфлуенсър с повече от 400 000 последователи в Инстаграм, ни разказа за своята гледна точка на вкусния Истанбул. А ако вие останете с Друмомания, ще ви водим с Грети Гарсия през Барселона към Филипините. Студиото е Грети Гарсия, представител на испанската козметика Natura Bisé. С нея ще отидем първо в Барселона, където е централата на марката, а след това ще изминем колко? 12 000 км, за да стигнем до единствената колониална държава на испанците, където към тях се отнасят благо и с благодарност. Здравей, Грети! Здравей, Маги! Това е, Барселона е, може би, твоя любим град в Испания. Какво най-много ти харесва там? Аз харесвам Барселона, защото Барселона е не само прекрасните плажове, не само топлия климат, Порт Олимпик. Барселона има дългогодишна история. Още в 5 век един вестготски крал прави замъка си там и всъщност това е Палао Реал Майор. Харесвам готическата катедрала, харесвам най-много присъствието в този град на Антонио Гауди, който в началото на 20 век започва строежа на Саграда Фамилия и Саграда Фамилия всъщност изобразява трите фази в живота на Исус Христос. Неговото раждане, живота му и неговата смърт. Саграда Фамилия има 18 кули. Антонио Гауди се премества да живее там на строителната площадка. Той прави още нещо много красиво в Барселона. Паркът Гуел, който е приказен. Той е имал мечтата да направи град-парк. Там е бил подпомогнат от един много богат фабрикант. И всъщност този парк по това време е парка на бедните. Сега е една приказка, една красота. Разбира се, прави Каза Батио, Ла Педрера. Барселона за мен е и домът на Natura Bisé. Моята любов и най-красивата козметика и най-умната. Философията, която ни учи да сме професионалисти, да сме лоялни и почтени. Кажи ми, моля ти се, как стигнахте с твой съпруг до идеята да отидете на Филипините? Защото това не е... сега разбира се, всички знаем за остров Палао. Обаче има толкова още много луксозни и красиви места по света, където да отиде човек. Идеята беше спонтанна, тъй като ние участваме всяка година в изложението в Хонг-Конг. Той реши да ми покаже Филипините, тъй като Филипините е една от двете католически държави в Азия. Филипините и Източен Тимур са християнски държави. Филипините носят името на принц, след това крал Филип, тъй като Фернандо Магелан 1521 година стъпва там и колонизира филипинския архипелаг. Но испанските конкискадори не правят безчинство в Филипините и когато ние пристигнахме в столицата Манила, ни посрещнаха едни много лъчезарни, много добре настроени към Испания и испанците хора. Това е много интересна държава. Тя е с 7500 острова, само 2000 са обитаеми. Ние бяхме в Манила няколко дена, видяхме хубавите сгради в
историческата част. Да, това всъщност се нарича интрамурус, което пак е на испански и означава вътре в крепостните стени. За жалост, японците, които не са се проявили като много добри завоеватели, са сринали цялата Манила, но те са я възстановили отново. Оцелели са, разбира се, няколко църкви. Да. И да, аз, когато също съм била в Манила, ми беше много интересна комбинацията между китайска култура, между местна култура, испанска, английска, американска. Ами да, всичко идва от историята. В 1898 година Америка в една война с Испания поема господството в Филипините, след което архитектът, който построява Лос-Анджелес, построява столицата Манила, но, както ти казваш, Маги, в Втората световна война японците сриват Манила и почти нищо не остава. Тя е независима президентска република от 1946 година, 1946 година, но ние видяхме много красоти и от Манила летяхме с много интересен самолет. Примитивен. Такъв Витлов. Да. Не, ти сигурно от дете не си летяла с такъв, когато се ходеше от София до Варна с нещо подобно. Аз никога не бях летяла с такъв, но за щастие не познавам устройството на самолетите и нямах страхове. Тези падат по-трудно, така казват. Така че кацнахме на остров Бусуанга. Бусуанга е много близо до Палаван. След това пътувахме с катамаран до Корон и от Корон продължихме с катамаран до Клуб Парадайз. Този малък остров е владение на един холандец, който прави от него наистина рай. Има само 20 къщички и плажове и всъщност там единственото занимание да правиш снорклинг или да вземеш курсове по дайвинг, да бъдеш в природата, да караш кану. Пропуснах да кажа, че отидохме в хубав сезон, тъй като в Филипините 19 пъти годишно минават тайфуни и мусони, тайфуните са много страшни. Освен това, те имат много действащи вулкани, но ние се насладихме на природата. И бяхме в ферма за перли. Искам ти кажа, че в твоя чест съм си сложила тези перли, които съм си донесла от Филипините. И те всъщност са такива златни. Това е единственото място в света, където се въдят златни перли. Сега, разбира се, няма никаква гаранция, че като посадят зрънцето в мидата, ще се получи златна перла. Може да се получи тъмно-синя. Може да е бяла, която минава, нали, за най-малко изненадващите. Да бъде розова и така нататък, но златните перли много са от Филипините. Много са впечатляващи, наистина. Много са впечатляващи. Освен това, те имат най-голям износ на кокосови орехи. Бяхме и в такава плантация. Също така имат плантации за кашу. И там беше малко тъжно, тъй като децата, цели фамилии обработват плантациите. И децата от семействата трябва да махнат да кажем, ядката. Че кашуто изглежда като плод отвън с кора. Да, плод като орех с зелена кора, която е силно киселинна и децата трябва да вадят от тази силна киселинна ядката. Така че пръстите на децата бяха обвити с тиксо и това беше тъжно, но всъщност филипинците са хора, които смятат учтивостта за изкуство. Те много обичат своите семейства и много уважават възрастните хора. Освен това, флората и фауната, подводния свят е дори по-богат от великият коралов риф по отношение на
фауната най-вече. Това означава, че вие сте се спускали с кислородни бутилки. Трябва ли да се облича неопрен? Да, трябва задължително да завършиш курс, поне първо ниво дайвинг, за да се спуснеш до 12, максимум 20 метра. Този курс не е труден и след това забравяш, ти си в друг свят. Ние видяхме много различни видове риби, скатове, морски звезди, дори на едно пътешествие с катамаран, което беше организирано от собственика на острова, само три семейства бяхме и тръгнахме да открием или да видим догоните. Това са морски крави. Морските крави са застрашен вид в цял свят и те са с огромни размери, като килограми са от 500 до над тон, но те са много срамежливи животни, които ядат само трева от рифовете. Водорасли. Водорасли, да. Те се издигат на повърхността за около 30 секунди и след това издържат по този начин много време под водата. Френското семейство, което беше на катамарана, идваше на острова за седми път и не бяха видяли догон. Ние видяхме летящите им рибки и когато вече бяхме се отказали, защото минаха часове наред, капитана ни извика, нареди ни да сложим екипите и да се спуснем и наистина видяхме догон, майка с малко бебе. А значи сте били съвсем близо, не се ли изплаши? Ами не, те са много респектиращи като размери, но са много срамежливи, страхливи животни. Не, аз имах предвид, не тия, не се ли изплаши майката с бебето? Да, тя много бързо избяга, но те са голями и изглеждат като китове и няма как да не я видиш. По-трудно е забелязването, защото когато се издигат за тези 30 секунди, се виждат само устните и просто това момче, което управляваше катамарана и което успешно се забавляваше докато пътувахме, защото той на една обикновена жилка сложи малко месо и хвана рибатон. И междувременно ни нахрани, докато си говорихме. Улова. Да, с улова. Невероятно изживяване. Много обичат природата си. Много са топли, с много добра кухня и най-много се впечатлих от това, че са учтиви и държат на семейните традиции. И ти получи ли в някакъв момент усещането колко много си приличат филипинците и българите? Аз мисля, че визуално ние не си приличаме, но мисля, че си права. И че те са много гостоприемни, много топли. Смятам, че ние българите имаме много качества, но трябва да развием едно, да помним историята, да имаме национално самочувствие, никога да не забравяме, че сме потомци на кобрат, на спарух, на крум, на Великия Симеон, че сме потомци на Вазов, на Яворов и на Ботев, разбира се, чието слова са на Сорбоната в Париж. Да не забравяме, че живеем в земята на траките и тук се е разхождала хубавата Елена. И